Здравейте ви, Бог 7, аз съм Тед Мастер 5, тук при мен никой не е. Щеше да се добави един друг, обаче не искаш. Сега да почваме да играем. Аз съм, както казах, Тед Мастер 5. Това е първи епизод на моето Майнкрафт оцеляване, но разбира се ще прави и на други игри. Не съм шихар по тема Майнкрафт. Все пак. Първо да събирам дърво. Преди това правих друг клип, но трябваше да изтиря света, защото просто от начало трябва да почна за първи епизод. Пък той епизод беше колко голям. 5 часа. 3 часа. Епизод 20 минути, 30 минути. Това е 1 час и 30 минути, представете. Така, да събираме дърво. В един клип бях... Това е първият ми клип, обаче аз преди бях направил още много, обаче не можах да ги кача. Просто кофти беше. И... почнем... Да почнем да събирам... Аз сега почвам събирам дърво. Викам... Пак трябва да намеря бамбук. Аз в първите епизоди винаги щото намирам и съм свикнал. Вече е нещо като правило. Ето това е дърво и свършвам епизода. Това почвам да си правя къща и аз свършвам епизода. Ще го свърша наскоро. След малко ще прибавим Windows долу на професионал или как там. Или BG понякога, понякога към втория сезон. Това ще е, разбира се, първи сезон. Айде още едно дърво и почвам да търсим за къща. Ако някой ми иска скайп да пращайте ми пълномощни, аз ще ви ги приемам, ако съм на линия, И скайпа ми ще е в допълнителното описание, също и някой друга дума. Сещате се. Нещо ще е такова. Супер овце, ще можем да пренестуваме. Вижте какъв късмет. 2, 3. Точно за едно легло. Ние сме уредени с нощ. Вижте какво стана. Тъпо лап. Заради мен сега овцете не са Хвади да нещо мори, трябва да мреш. Дай вълна. Ще избяга другата, къде отиде. Само да не избяга. Супер лианите, иначе блато. Думичката блато означава. Мрилство. Сега убиваме и тази. Тук ще има гъбиначи. Сега овцете мрят. Ако не знаете как се прави легло, ще ви покажа. Червена гъба, си имам супи. Тъйчо. Съм уреден. Бамбук. Аз съм уреден. Аз ви казах, задължително е да си намирам бамбук. И затова го задължих. Намерих. Сега да отидем да вземем бамбука и гъбата. И да почваме къща да правим. Това също ще стане в първи епизод. Ама сега за какво говоря за другите епизоди, трябваше да ги забравя. Те не ме обучава. Камен. Не! Супер айра. Гъба.
Вау. Ще взема и тази гъба. Не се чува хубаво. Взимам бамбук, значи 4, 5, 6 бамбук ще има. Аз ги смятам. Ти нищо не се чува. Те много се чува. На слушалки съм. Иначе без той си имам микрофона, защото просто съм свикнала. Сега да намерим първия ден ви съветвам никога да не си правите къща такава, да я строите. Разбира се, аз мога, но сега искам на вас да покажа, не да покажа, че мога да си правя къща от първата нощ. Бе, дай сега колик. Значи ще го посъдя другия. Искам да си имам бяла спретната каштурка с две лепи отзад. Тъй да почваме. Тук няма да стоя къща, само защото да покажа искам. Някой, ако не знае как се взема бързо, натискате Shift и кликате и вземате. Всъщност само ще направя крафтинг тейбъл, пръчки и ще спирам епизода. Офари ще обработя и дърво. И ще направя лопата и кирка. И тук ще почна къщата. Докато стигнем до камък ще копая и ще спра епизода. И ето стигнах. И да, ето тук да изкопая. И там. Уау, много ми мразя тези звуци. И да, това беше от мен. Пак повтарям Tedmaster 5. И чао.